Хрупкави картофки с пиле за отслабване. Ако искате да сваляте килограми, но обичате вкусната храна, задължително трябва да пробвате тази рецепта. Съдържа само 360 калории с цели 34 грама белтъчини. Приготвя се бързо и лесно и е адски вкусна. Ето и как да си я приготвите. За 4 порции ще са ни необходими 800 грама картофи, белим ги и ги режем на еднакви лентички. Овкусяваме с една супена лъжица сол, черен пипер, червен пипер, чесън на прах и малко зехтин. Смесваме добре и слагаме във фурната на 220 градуса за 25 минути. През това време режем пилешкото филе на купчета. Към него добавяме 2 супени лъжици блендирани овесени ядки, една супена лъжица черен пипер и 5 супени лъжици соев сос. Разбъркваме добре и печем в предварително загрят тиган за около 10 минути, докато станат хрупкави. През това време вече и картофите ни